Протестната дискотека бе организирана от представители на бранша, собственици на заведения, нощни клубове и кафенета. Акцията е под мотото «Марш към свободата». Не искаме помощи, не искаме милостиня, не искаме просто да ни оставят да работим. Нищо повече. От бранша настояват ресторанците да отворят в началото на следващия месец. Въпреки опасността да бъдат глобени, част от заведенията ще работят на 1 февруари при стриктно спазване на противоепидемичните мерки, 50% капацитет и вечерен час 22:30. Повече ме притеснява какво ще ни застигне, ако не отворим въобще. Защото 30% от колегите няма да отворят. Повече явно никога няма да отворят. А и всеки изминала седмица, всеки изминал месец се увеличава този протест, този процент. Намерението на ресторантьорите е от 1 февруари да работят непрекъснато, въпреки забраната. Но до тогава има още време, така че може да излезе и нова заповед, може да има някакво споразумение. По принцип идеята е да работим легално от 1 февруари дневните, от 1 март нощно. Ивайло Досев е един от малкото получили помощ от държавата в размер на 20% от оборота. По думите му, тя е за срок от 2 месеца, но е твърде недостатъчна. Аз лично получих 3240 лева в този момент, което е нищо. Аз имам 350 лева ток този месец. Само ток. За 2 месеца. Това е моята помощ. Нека всичко да бъде по-равно. Нека. Това искаме. Нищо друго повече не искаме. Нека за всички да е по-равно, а не да излизат хотелери, които тяхните хотели. Тяхният бизнес работи, а ние не работим. Част от протестиращите поискаха оставката на здравния министър.